Сигурен съм, че си чувал новините, пчелите са в опасност и това засяга всички нас. Нека го обясня по-просто. Представи си, пчелите са като мини супергерои, които опрашват растенията и помагат храната ни да расте. Но климатичните промени за тях са като криптонит. Какво се случва? Покачващите се температури, непредвидимото време и екстремните явления като пожари и суши правят живота на пчелите все по-труден. Представи си да търсиш храна, а цветята, от които зависиш, цъфтят по погрешното време. И не е само времето, вредители и болести, които обичат топлия климат, също затрудняват живота на нашите малки приятели. Защо трябва да ни пука? Пчелите опрашват около 1/3 от храната, която ядем. Без пчели няма плодове, няма зеленчуци, няма забавление. Освен това те играят огромна роля за равновесието на екосистемите. Какво можем да направим? Засаждай цветя, подходящи за пчели, избягвай пестициди и подкрепяй местните пчелари. Всяко малко действие има значение. Нека сме честни, да спасим пчелите означава да спасим и себе си. Така че, следващия път, когато видиш пчела, поздрави нашите малки супергерои, които се борят с климатичните промени. Благодаря, че гледа. Жужи със здраве и до скоро!